Колкото и старомодно да звучи, трябва да сте благодарни на бабите и дядовците, които са ви карали да седите с книга на главата и с още две подмишниците, докато се храните. Невербалната комуникация или езикът на тялото заемат доста голям процент от нашето общуване. Забелязали ли сте, че когато влезете в служебното кафене, се държите все едно си едва ли не от дома? А когато ви се наложи да отидете на официална вечеря в ресторант, стойката ви изведнъж се променя, също както и жестовете и начинът ви на изразяване. Живеем във века на бързата закуска. Тежките обяди и вечери се използват предимно като оръжие по време на сделка. Все пак бизнес партньорите ни са много по-склонни да се съгласяват с условията ни на пълен стомах. Но е добре да знаем също, че и дамите трябва да седят от дясната страна на кавалерите, които пък влизат първи в ресторанта, за да заемат маса. В различните страни има различни традиции и е възможно без да искате да убедите някого. Например, в Япония не се оставя бъкшиш. Също така в много страни е прието да се яде с пръсти или с прибори съвсем различни от нашите. В повечето ресторанти в Далечния изток предлагат видици и лъжици, но не навсякъде. Но където и да се намирате, няма да се разтълкува като проява на лош вкус, ако се осведомите предварително за типичните правила и норми на поведение.